Франклин тръгва на пътешествие. Франклин можеше да брои през 2 и да завържи обувките си. Можеше да ходи с колело до баба си и с автобус до училище, но той никога не беше ходил на далечно пътешествие. За Франклин? Мама, татко, имам писма. Тук пише: скъпи Франклин, как си? Аз съм на пътешествие. Тук е много хубаво. Има плаж и се разхождам. Ще се видим, когато се върна. Твоя приятелка Гъси. Много мило, че ти е изпратила картичка. Да. Голяма късметлика е. Ние защо не ходим по такива места? По-рано ходехме. Да, но когато имаш малко костенурче, не е толкова лесно да пътуваш. Малко костенурче? Аз. Но аз вече не съм малък. Достатъчно голям съм да си имам животинче. Да, Франклин. Тръгваме ли да пътуваме? Онзи ден и аз си помислих за това. Лятото винаги отлита много бързо. Същото си мисля и аз, татко. А през този месец времето беше толкова хубаво. По-хубаво време не сме имали, мамо. С удоволствие бих си починал няколко дни. Можем да почиваме. Ще заминем ли? Моля ви. Добре, заминаваме. Мамо, скоро ли ще стигнем? Пътуваме вече толкова дълго. Татко. Това не е ли реплика на Франклин? Мислих си, че ще искаш да те смиря. Вече почти пристигаме. Не знам кой от вас се вълнува повече. Ще ви бъда благодарен, ако ми кажете къде отиваме. Ако ти кажем, няма да бъде изненада. Ще ми е едно. Само да е хубаво, друго не искам. Боже, пристигнахме ли? Тук ли? Объркала си пътя, нали, мамо? Не съм. Тук идваме. Но къде е влакчето на ужасите? Онези заселнически дни не е имало влакче на ужасите. Какво искаш да кажеш? Това е пионерско селище. Решихме да дойдем тук и да видим как са живели семействата в онези времена. Мислих, че отиваме някъде, където ще се забавляваме. Наистина ще се забавляваме. Така е. Ще поживеем като заселници. Ще ти хареса. Не можем ли да живеем като заселници на място, където има плаж и воден басейн? Добре дошли заселници. Аз съм госпожица Рис, вашата домакиня. Здравейте. Здравейте, госпожица Рис. Селището ви е очарователно. Да, прилича на картинка от учебник по история. Благодаря. Искаме да ви създадем усещането, че сте се върнали в миналия век. Как се казваш? Франклин. Приятно ми е, Франклин. Надявам се тук да ти хареса. Съмнявам се. Франклин? Не се притеснявайте. Не всеки свиква веднага с този живот. Понякога трябва да мине известно време. Елате с мен да ви покажа вашата колиба. Аз вече се забавлявам. Това, че няколко дни няма да се занимавам с домакинска работа, ми е достатъчно. И на мен. Харесва ми да живея във време, когато косачките още не са били измислени. Изглежда, че тогава не са измислили нищо за забавление. Заповядайте. Колиба номер 8. Харесва ли ти, Франклин? Ще живеем в истинска колиба. Тук няма дори люлка. Ще ви помогна да се настаните. Тази вечер си легнете рано, защото за утре съм подготвила интересна програма. Приятна вечер! Благодаря, госпожица Рис. Лека нощ. Чули, синко? Утре ни очакват най-различни дейности. Харесва ли ви тази веранда? Чудесно място за отдих. Трябваше да си взема хамак. Това е интересно. Посетете нашия ковач и вижте как прави подкови. Наистина е интересно. В 11 преди обяд и в 4 след обед има демонстрация как се прави юрган.
Обожавам юрганите. Всичко, което прочетохте, е скучно. Искам да отидем на място, където се прави нещо, а не само да гледаме другите. Франклин, съжалявам, ако това не е почивката, за която си мечтал, но вече сме тук и е по-добре да използваш възможностите, които имаш. Точно така. Ако носиш малко изследователски дух, тук ще ти е приятно. Никак не е приятно, когато нямаш какво да правиш. Какво беше това? Татко, на покрива има петел, Каква ужасна врява вдига. а на мен ми харесва. Но още е много рано. Сигурно съседите искат да го накараме да млъкне. Добро утро, заселници! Готови ли сте да тръгваме? Да тръгваме. Сега? А закуската? Да, ще ни трябват някои продукти за закуската. Днес ще се научите да доите крава. Чудесно! Аз да доя крава? Тук млякото не идва от картонени кутии. Докато вие издоите, госпожа Костенурка може да отиде до мелницата и да вземе брашно. Къде е мелницата? Вървите 20 минути надолу по потока. Толкова ли е далеч? Тогава ще отида с колата. Съжалявам, в това селище не се разрешава ползването на коли. О, Боже! Ами аз? Я да ти видя мускулите. Какво ще кажете? Добре. Мисля, че си достатъчно силен, за да извадиш вода с помпата. Наистина ли? Страхотно. Аз работя сам с помпа. Така е много по-интересно, отколкото да въртиш кранчето. Харесва ми. Заселническият живот е пълен с прости удоволствия. Здравей, татко. Какво правиш? Издоих кравата. Сега тя иска да яде. Не забравяйте да й дадете прясна трева. Стига вече, Франклин. Точно на теб има още една озряла. Хванах я. Това дърво е по-високо от моята наблюдателница. Вижда се толкова надалеч. Здравей, мама. Добре ли се разходи? Да, прекалено добре. Сигурна съм, че старинният начин за избиване на масло, при който то разпръсква неповторим аромат, ще ви се стори незабравим. Само дето няма да ми останат сили да си го размажа на филийката. Хайде, по-бързо, татко. Поизморих се от толкова работа, сине. Браво, заселници! Тези дърва са достатъчно да сготвите всичко за днес. Помогнах на татко да насече един пън. Хубаво беше. Така ли? Сеченето на дърва за готвене и огрев е било постоянно задължение на ранните заселници. Госпожице Рис, във вашата брошура не пишеше нищо за това, че ще работим толкова. Още на корицата пише заселнически живот. Аз не съм си представил заселническия живот точно така. Да, и аз не знаех, че ще бъде толкова хубаво, татко. Това е заселник с пионерски дух. Всъщност, на мен тук ми харесва. Нищо, че е задължително да се ходи пеш. Кой казва, че тук се ходи само пеш? Вие. До сега не бях се возил на конска каруца. Харесва ли ти? Да. Още по-хубаво е, ако я управляваш сам. Заповядай. Мамо, татко, вижте, аз карам. Чудесно, Франклин. По-хубаво ли е от влакче на ужасите? Много по-хубаво. Беше чудесно. Благодаря, госпожице Рис. Голям да пораснеш, Франклин. Каква красива старомодна картичка. Искам да я изпратя на Гъси. Какво ще й напишеш? Мила Гъси, как си? Ние сме в заселническо село.
Тук правим много интересни неща. Знаеш ли какви хубави каруци са имали едно време? Ще се видим у дома. Твой приятел Франклин.